Здравейте! Вие сте с предаването Йога за всеки. Аз съм Ива Николова, с мен е Мартин Маринов и днес ще ви покажем крокодилски упражнения по системата на Свами Дев Мурти. Лягаме на пода по гръб. Ръцете може да се отстрани по този начин на нивото на раменете. Поставяме десния крак върху левия, така че ахилесовото сухожилие да застане между палеца и втория пръст на левия крак. Усукваме краката вляво, главата вдясно и обратно. Краката вдясно и главата вляво. Като хубаво, трябва да повдигате таза и хубаво да натискате главата в обратна посока. И обратно. Правим няколко. Такива хубави усуквания в едната и в другата посока. Дишайте, не забравяйте дишането. В краищата може да издишвате и към центъра да вдишвате. Отпускаме, възстановяваме усещанията в тялото и сменяме краката, ляв крак върху десен и отново краката вдясно, главата вляво и обратно. Дишайте и протягайте хубаво цялото тяло. Хубаво усуквайте. Отпускаме. Възстановяваме си усещанията. Протягаме ръцете нагоре, над главата. Краката са залепени едно до друго, ходилата. И усукваме краката вдясно, главата и ръцете вляво и обратно. Може да хванете пръстите на ръцете горе. Хубаво усукване. Отпускаме. Упражненията добре загряват цялото тяло, раздвижват гръбначния стълб. Отпуснете ръцете покрай тялото, възстановете си усещанията. Отново вдигаме ръце горе, над главата. Този път ходилата са разтворени леко на ширината на раменете и по същия начин усукваме краката и тялото в противоположна посока.
Опитвайте хубаво да опрете ходилата в пода. Отпускаме. Отпускаме ръцете покрай тялото. Сега поставяме десен крак върху ляв, по този начин. Ръцете отново отстрани, на нивото на раменете. И отново усукваме краката вдясно, главата вляво. Отпускаме. Възстановяваме. Ляв крак върху десен. Краката вдясно, главата вляво. Усуквайте, дишайте, отпускайте. Отпускаме тялото, краката. Стъпваме с дясно ходило върху ляво коляно. И отново по същия начин. Усуквате. Ако може да опрете коляното в пода. И обратно. Като хубаво повдигате таза. Дишайте. Отпускаме. Отпускаме на пода. Сменяме краката. Ляв крак върху десен, върху дясно коляно. Краката на дясно, главата на ляво и обратно.
Отпускаме. Свиваме десен крак в коляното. Стъпваме с ходило на пода. Поставяме левия крак от външната страна. Може, ако сте по-гъвкави, по този начин да си заключите краката, а може просто да го оставите отстрани по този начин, както при Марти. И също усукваме краката вляво, главата вдясно. И обратно, като се стремите да повдигате таза до такава степен, че коленете да опират в пода. Отпускаме. Отпускаме краката. Възстановяваме, изравняваме си усещанията. Свиваме ляв крак в коляното, стъпваме с ходило на пода, десен отгоре. И усуквате. Обратно. По възможност коленете да опират в пода. Отпускаме. Свиваме и двата крака в коленете. Стъпваме с цяло ходило на пода. Максимално приближаваме петите към седалището. И хубаво събираме ходилата и коленете. И отново усукваме, като повдигаме таза, така че коленете и ходилата да застанат едно върху друго. И обратно.
Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Отпускаме. Отпускаме тялото на пода. Възстановяваме. И може да се изправим. Днешния урок ще завършим с една притча. Притчата е за гнева. Имало едно момче, което страшно много се гневило. Имало проблем с гнева. И тогава баща му намерил решение и му казал: всеки път, когато се разгневиш, забивай по един пирон в оградата. Момчето забивало пирони, докато един ден стигнало до 37 пирона на оградата. На следващия ден обаче забило малко по-малко. На по-следващия още по-малко. На по-последващия още по-малко. И стигнал до момента, в който не забил нито един пирон на оградата за деня. И тогава той отишъл при баща си и казал: тате, аз днес не забих нито един пирон в оградата. И тогава баща му казал: добре, сега от днес нататък, всеки ден, когато не се разгневиш, вади по един пирон от оградата. Момчето вадило пирони, до момента, в който извадило всички пирони от оградата. И отишъл при баща си и казал: аз извадих всички пирони от оградата. И баща му казал: добре, ела сега да погледнем. Погледнали оградата и баща му казал: виж, тя вече не е същата. Всеки път, когато се разгневиш, се замисли. Думите нараняват и убиват. Затова аз ви пожелавам да сте усмихнати, добри и щастливи хора и да сте здрави. Това беше всичко за днешното предаване.